Роси, откакто си се родила, ти си най-сладкото и артистично бебе. Моето ангелче. Аз съм най-щастливата майка. Миличка, знаеш, че ще стигнеш далеч. Подкрепям те с цялото си сърце. Съжалявам, че баща ти не е жив, за да види твоите успехи на голямата сцена. Той толкова много искаше да сбъднеш мечтата си. Винаги си мечтала да си на голямата сцена. Сега ти си на нея. И това е невероятно. Роти, благодаря ти за твоя талант и за твоята мечта. Твоя стремеж за победа ти ще покаже на нас, глухите, пътя. Роси, успех! Обичам те! Пригръщам те! Роси, това са най-близките ти хора. Ти си обляна в сълзи. О, милото ми! Ох, как се чувстваш сега? Само на крачка от успеха. Щастлива съм. А, чува ли се? Извинявам се. Щастлива съм. Много съм щастлива. Благодаря на всички, които ме подкрепят. Обичам най-близките си. Обичам майка ми, обичам сестра ми, обичам всичките си приятели. Хора, обичам ви. Благодаря ви, че ми дадохте възможност да стигна до тук. Прелестно. Благодарим много.